Хей, здравей! Днес искам да те подсетя за една интересна зона. Зоната на комфорт. И да те провокирам да излезеш от нея. Помисли си за нещо. Може да е ритуал, може да е място, може да е ново действие, хоби или пък нещо, което винаги си искал да опиташ, но никога не си посмял. Може да е говорене пред публика, участието ти в интересно събитие, изобщо нещо, което ще те провокира да излезеш от зоната си на комфорт. Може да е движение, може да е място, за което винаги си мечтал да бъдеш, да посетиш, но никога не си посмявал дори да си запазиш билетите. Искам днес да си помислиш за това, да направиш списък и да действаш.